Че живеят много, а тия дека са дебели и тежат, че живеят по-малко. Защо бре? Те сега, че ви го обясним научно по-шопски. Тия дека са слаби и клещави, оне не тежат на земята, ни пречат и она оти трябва ги прибира. А тия дека са дебели, он тежи, она тръпи. Он тежи, она тръпи, накрая се отвори, го прибери и това. Те само ръкоплескат, ако искат. Ръкоплескат, ама само клещави, да другите неща. Я ви кажам, нас шопите не могат да излъжат. Една моята жена се опитава, ма излъжи и ми разправя. Аз нощи, като съм спала, ама съм сънувала страшен сън, изкарала съм си я къля. Я трай не ме лъжима. Как мога изкараш нещо, което го немаш? А кажи, що си сънувала? Па сънувам, че спим. Това и аз съм го сънувала. Да, ама както спим, сънувам, че се намерим на една много темна улица. Ама темно, нищо се не види, само един маж до мене се види. Ти това, че видиш, друго не мога видиш, защото се не огледаш. Оглеждах се, друг нема, само он беше. Кой те пита колко сама? Кажи ми, що стана? Поя като го видо и тръгна на татата. Я вървим, он след мен. Я вървим, он след мен. Я вървим, он след мен. И що стана, ма? Не ме прекъсва, че се върнем. Я ти викам да бегаш, ма, оти вървиш. Я почна бегам, ма и он бега. Я бегам, он бега и ма настигна. И що стана? И аз се обърнах към него и викам, ти що искаш от мене, бре? О, вика, аз знам, ма, госпожо, нали ти ме сънуваш? И аз сега не знам дали така отдалече забелезвате от мен да се излъчва някаква красота. Какво? Па на мене ми казават, че съм приличал много на един известен американски артист. Некой си Фред Флинстоун. Сега, вие може да сте гледали филма, но я не съм го гледал и получил големо самочувствие. И си викам, спокойно мога да съперничи на ония големио красавец брат Пит. И аз съм почти същия, само дека съм малко по-чукундуря с главата. И ако ви кажем, мен са ме гонили от кревеферма. Отивам една кревеферма, гледам една крава, ражда теле. Половината теле издържало, краваро го дръпа, викам, чекай, помогнем на човеко, а краваро ми вика... Бега тука, бе! Що бегам, бе? Кравата спре да ражда, че си души телето. Що спре да ражда? Пък като те виде, помисли, че се отелила. И тъй като гледам, тук се сте млади хора, между хората гледам, че има и жени. Мале, що казав, аз обърка нещо. Иска да кажа, между хората има и цветя. Некои барабар са саксии. Искам да ви разкажа нещо за тези жени, които много обичат собствените си мъже. Тук не е такива. Нема ли, бе? Всичко ли е чуждо, бе? Не, зара. Я ви казвам, моята жена 30 години сме жени, ама много ме обича, ама не може да живее без мене. И един ден тъжно ми говори. Весо, ако някой от нас умре, какво ще правя, самичка? Това се казва любов. Вървим с нея по един път и тя вика, Весо, гледа хубав път, бе. Да тръгнеш по него, па се не върнеш. Викам, че да я върнем комплименто. Ама, гледай тия дървета, ви дебели сенки правят. Да легнеш, па не станеш. След 30 години много се обичаме, но мога да ви кажа, че собствената жена винаги се грижи за мъжа си, когато той е разтревожен. Ето аз 3 дена одим като алтав налево надесно, по цяла нощ не мога спим и се стрескам на сън и жена ми веднага се загрижи за мене. Слушай, бе, ти защо нощно време не можеш да спиш? За някоя друга жена ли си мислиш? Как че мислиш за това? Само за тебе мисля, в момента имам един проблем. И какъв ти е проблема? Па на кюркуншия ти имам да давам 2000 лева, утре трябва да ги дадем, па не му така ги намерим. И затова ли не можеш да спиш? Те затова не мога да спим. Те сега защо правим? Кире! Кажи, ма. Мъжо ми няма ти върна парите. Кара сега легай да спиш, Киро няма да спи. Ето това е грижата на самото за човека. И сега искам да ви разкажа нещо за тези, които много обичат да се возят на самолет. Над Африка прелита самолет, при пилота идва един африканец с копие. Те моля, пуснете самолета на 500 метра, я ти скочим на петъко, оти тука ми е племето.
Може, рекал пилота, спуснал самолета, он я скочил, идва стюардесата. Ма как не ви срам? Изгледахте човека. Бяхте на 1500 метра. Трайма, при една седмица го пусна на 500 метра, един скочи, трима се качия. И тъй като сме още във въздуха, в нашия роден Авиобалкан се вози културна гражданка, а да нея се вози културен шоп. Гражданката се оплаква. Прощавайте, да ми не се струва, че в самолета мирише нещо на лошо? Да не би отзад да е отворена вратата на тоалетната? Не, затворена и е заключена. Я не може да влем, затова мирише. И сега, тъй като има тук много ловци, после забрави да ви кажа, като ви погледнах, одеви ви оглеждах, абе всички тук от Севлиево сте красиви хора, бе. Винаги! Абе красиви, а ние сме в София 2 милиона, всички грозни. Един красив филм и той е тук сега. Аз съм най-красивия. Двамата сме най-красиви. И така, в Авиобалкан се вози, казах ви за Авиобалкана, а сега нещо за и медицината. Един човек имал лек дефект в говора. На всеки 2-3 думи, по навик от малък свикнал да си прави пс-пс. Това нещо му пречило, защото като срещне някой приятел и му каже: "Да, те, пс, какво правиш, бе, пс, къде страна, пс?" Хората му се смеят. Той решил да го премахне, отива на лекар, обаче влязъл в болница за трудоустроени доктори. Всички лекари и те имали по някакъв дефект. Докторе, пс, имам един дефект в говора, пс, много ми пречи, много да премалям, пс. Като станем на събрание в работа, пс, и гледам господа, пс, и те бегат. А лекара му отговаря: Вижте каква... Да ви кажа права си, няма да мога да ви помогна. Тъй като съм отскоро в тази болница, да ви не се отчаивате, да. Ще отиваме при моят колега, може би той ще ви помогне. Отиват при колегата и той също казва: "Но съжалявам, че няма мога да ви помогна, тъй като аз в тази болница работя от толкова години, но до сега такъв дефект, като вашият не съм виждал, но вие не се отчаивате, да? Ще отидем при професора, може би той ще ви помогне." Отиват при професора, възрастен човек, посреща ги в луксозен кабинет и дава диагноза. Да кажа прави, че мога да ви помогна. Бача, лечението как бърта плотно е 1 месец. През което време ми е всеки ден си идвате тук. Ние ще ви видим по една противотъркова инжекция. Сестра, една инжекция на господина. Идва сестрата. Обърнете се! Съвлечете се! Така! След един месец пациент идва при първия лекар на контролен преглед. Ти са преди 25 години. Как се чувствате? Аз го имам на касета. Оправихте ли се? По-добре ли сте сега? Докторе, да ви кажа, сега се чувствам малко по... Браво, Весо! Сега един ловец по цял ден гони из гората животни, стреля, прави, обаче един ден нищо не фанал, ядоснал се, легнал си до жената и заспал. Жена му вика: "Бе, то сега заради това, че не е убил нищо, аз какво съм му виновен да не ми обръща внимание?" Един ден, 2 дена, 3 дена, 4 дена. Накрая жената му казва: "Слушай, бе, какво става? Нещо не си добре, гледам." Няма. Некой ги предупреждава, като отидем да стрелям, зайцата предупредени ги няма никакви. Нищо да, аз какво съм виновна? Ти ли си виновна? Кой ти каза, че си виновна? Ти ли си виновна? Тя си помислила: "Бе, я чакай, аз събула си бикините, сложила ми ги под възглавницата, да се сети като померише." Когато легнал да спи, през нощта се събужда и вика: "Жена, дай пушката, в къщата има пор." И още едно лъжиско. Ловец цял ден бега, гони глигана. В това време Господ решил да погледне
как живеят хората на земята. Той я създал. Над Америка минава, над Чехия минава, над Англия минава, накрая над България, вижда оне как гони глигана и го следи. Оня стреля. Па! Не може да лучата. Пак гони, пак. Не може да луча. Това време се чува един голям гръм, една светкавица и Господ казва: аз не може да учим. И така, сега нещо за младежите и девойките над 80 годишна възраст. Две бабички се срещат в трамвая, едната носи цветя. Къде отиваш на гробищата? Къде си тръгнала това рано с тези цветя, ма? Отивам на гробища. Ама ще се връщаш Или за постоянно? И още две баби се оплакват от лошите времена. Лоши времена настана, Буля, няма какво се идем. Най-много време се спомням за това на пазара. Ей, такива големи домати имаш. Ей, такива големи краставици имаш. Тъй като другата баба била глуха и отговаря: Вярно, ма, какво стара с този човек? Умря ли? А сега няма голем домати, ма отидеш на пазара, ей такива домачанца, ей такива краставички. Ти пък не са отчаяли, може характерът да бъде добър пък. И нека да чуеме две жени, които се карат балкон през балкон. Слушай, ма, Иванова, да вземате купени пиргета, ма, да ти гледам всяка вечер голия мъж как се разкарва насам, натам. Аз па вземате купена, тя ни учила, ма, да видиш, че това не е моя мъж, ами твоя, Браво! И сега нещо за тези, които много обичат да пият, обаче малко могат да носят. Пиян гражданин се прибира вкъщи, жена му го посреща на вратата, а той й казва: сега ако некой от вас се познае да не се обижда. А те, напред за бе! Що става? Гледай ти! Жена! Стойчи! С Киро! Се напие! И ни фана две мадами и ни изнасиля. Ще много ме страх да не съм фанал некой спин, ти го лепнем на тебе, да падне целият квартал. Браво! Ето още един пиян, който се прибира, обаче този път жена му взима дома. Виж се бе, простако! Къде ориш, бе, простако? Виж се, бе, напил се като свиня, бе. Я трябва, я не виждаш свинята, тя не пие. Да знаеш, от утре нататък, ако пак се напиеш, ако само миришеш на ракия, ще изгоня от къщи, знаеш, че къщата е моя. Оплашал се мъжа, на другия ден влиза в кръчмата, всички пият ракия, а нашия каза: на мене на лимонада. Как лимонада, бе? Че се отровиш, бе, а пи ракия? Пи ракия. Ами че пием ракия, ма жена ми каза: ако само миришем на ракия, ще ме изгоня от къщи, а къщата не е. Такова, бе, нищо как да не мириш на ракия. След като се напиеш, ядеш чесън, ядеш лук и развалена консерва риба. Ако всичко това го изядеш, на всичко друго мога миришеш, но не и на ракия. След като